Както може да се досетите, в момента ще играем на Данди. Най-накрая. I will run, I will climb, I will soar. Да, вече не знам колко I'm видео днеска, undefeated. но са доста за Данди. Jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. Добре, айде само два. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop the rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast. Never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will go in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. And we'll dream impossible. За от играта, аз влезнах даже. О, там има куче. Чакай да отида. Ще ти даде да ехнеш. Чакай, ще влезна. Пау, пау. Да! Казах ти, че ще ти даде. Да, между другото интернета май е слаб. Да, не в нашата стая. Ама аз влезнах в Данди. Сигурно ще бъда много в Хора, местим се в другата стая. Защото тук няма много интернет, да. Ето тук ще бъдем. Светни обаче. Или не светни? Добре, тръгваме. Не съм Петрица. Изчакай, не съм в твоя сервер. Не в мой... не си. Пау, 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 па, па, па. Пишете ми как трябва да направите, как да кажа, Давай двамата само, давай. Добре. Как да кажа, как беше се казваше? Да се направя заглавие на канала. Не заглавие за име, просто заглавие как да изглежда. Не как да изглежда картинката на канала, не както да се казва, на това видео заглавието.
защото няма заглавия. Аз на повечето не им слагам заглавия, ама знам как се слага. Обаче, точно картинка не знам как да слагам. Или да кажа, или да бързо да правя така и да си го махам. И така да стане, ама той по принцип забива точно в средата. И показва картинка. Кой ще бъде сега на чашката винаги? Аз имам две геочета, кои... Ей, от долния трет са ми геочетата с супер си. Ти защо стана чистачка? Yes, бе, стана. Жълтурко! Той е станал жълтурко. Супер, че стана. Да, тя ще ги... той ще ги сейва и не знам как. Ама ние не бяхме чашката и лампата, като в Sweet Game. Аптечка! Взех. Моля, трябваше да жълтурко между другото, ама. Ама ти се много. Ето, виж аптечка. Гадост. Има лош жълтурко, който е за теб за тези. Гениално изглежда. И аз как да срещам генерата. Добре. Ето, Скаридата ми за едно сърце. Чудост. как? И два. Бягам. Аз да бягам. Видя мен. Спокойно, видя мен. Да. Избягах и зареждам пак генерата. Те пригони. Не. Мен. Жълто разгони. Жълтук, защото се той е много бърз. Там би трябвало да има генератори. Да. Какво е това? Заредих един. И станах мега бърз. Нека не. Да, ето къде при теб има. Това. Аз малко скоро ще го заредим. И станах мега бърз. Тук няма. Убиха. го! Не те. Много. Къде, в коя стая? Тихо. Къде е последния го няма? Намерих го. Кой ме видя? Бе, жълтурко ме видя. Ето, виждам го жълто. Скай да ме пич ме видя. Помощ, че ме вземе сърце, да. Не си. Да. Пак ме видя. Бягай. Успя. Дай. Видя. Видя. Човек! Къде беше генераторът? Там. Окей. Тя ще гледам на моя упс. Така си го спрем. И да гледам на моя. Вижте го какъв е сладък, милички мой. Вижте му лицето. Аз ще гледам гърба му. Нещо. Не. Добре.
Аз имам. Взех си един по. Май скоро аз няма да умря. Хора. Бау! Между другото, искам да видео дали всички знаете за тази врата. Ако не знаете, мога да ви покажа сега. Или другия път да Те знаете. всички знаят. Няма какво да показваш. Например, една моя приятелка не знае. Не знае даже за Данди, аз го видях. Как не знаеш за Данди, най-известната игра в света? Упс. Батерията пада. Няма значение. Тук чатато е различно. Всъщност не yes. Туристите да любого. Ама чашката много бързо взеш, тук не я отложи. Бони. Пишете дали имате Данди. Аз вече го имам. Но е много сладък. Не, хичката. Но някои мразят. Милички от... Но не стига, че може да ви даде аптечка да ви спаси живота, а пък вие го мразите. Да, двама Дандита сме. Един в друг. Ти го мразиш. Ти преди му каза, че не казвам. Не е сладък е. Аз, например, не обичам Данди. Да, ма каза, че на първо ниво даде пенка. Да, малко. Да, се крия. И аз искам да се крия. Не. Всъщност тая го нямам, просто в тази врата. Имаш всички, дори... Аз заеждам трети пенек. Дори кекс, що е. Аз имам това е за вас, хора. Кекчето като Това е за вас, чудовище. защото ви опитам. Имаш го кекчето като чудовище. Кой няма кекчето? Даже съм отключила. Ами аз съм го не- нямам. Аз имам ягод, Аз като го да... имам. Аз съм го отключил също. Но имам това гейданче. Това са ми двата големи герочета. Други. Между другото, това са доста досаден. Аз преди седя. Как се казва този? Гиги. Джиджи. Не Гиги. Гиги се казва. Гиги е много досаден като чудовище. Работещо. Работа? Да. Чудовище? Видях го. Ето ме и мен Данди съм станал. Еми, бай!